В момента подписвам новата книга, която е за наръчник за обучение на кучета, за да можем да зарадваме и да изненадаме някои от нашите читатели, които са си я поръчали вече. Така че ако искаш и ти да бъдеш сред печелившите, така да кажем, и да получиш книга с автограф от мен, поръчай сега от линка в описанието. Като към всяка книга, всеки получава едномесечен безплатен достъп до нашата онлайн академия, която ще представлява затворено общество. Вътре в нея ще имате достъп както до мен, така и до професионален треньор на кучета, с който ще можете да изчистите всички проблеми по обучението и затруднения по пътя в това да имате едно послушно куче. Също така ще имаме вътре много обучителни материали, видеа, които са десетки часове. Ще пускаме постоянно допълнителна информация, живи срещи, както на живо, така и онлайн, въпроси и отговори и много допълнителни изненади, отстъпки, подаръци и много други. Така че ако искате да се присъедините сега и да поръчате книгата, която все още е с намаление, направете го.